И здравейте! Днес е Велика събота, да ви бъде честита. Не знам как снимам, понеже съм си сложил кейса, по-скоро калъфа на телефона. Мисля, че изглежда яко на камерката. Защитявам ми телефона. Да, днеска ще покажа моята уредба. Така. Ето е моята уредба. Тук. Сега включваме я. Може да се направи от дистанционно. То си е направено. И пускаме някакво радио. Ето. Нещо ми запаметява. Изчакайте малко. Натисна без да искам копчето за запаметяване. Просто си реди радията, разбирате ли? Търси си. И така. Не е Радио Вероника. Тук Фреш, например. Така. Значи, специфичното при тази уредба, че има Bluetooth и чрез смартфона ми мога да вържа към Bluetooth към уредбата и да се слушам музика. Така. Сега пускаме рок, който обича рок. Усилваме. Така че, който обича рок, да. Момент. Ще пуснем английско. Вижте какво прави просто уредбата с бас. Така, мисля, че... Ето. Така, струва 120 лева. Има радио, дето ви го показвам. Има Bluetooth. Има флашка. Когато съм в кеф, настроение, както сега, пускам от монитора радио и много яко е, да. Но сега съм на радио, защото за клипчето значи много яко се чува. Така че просто си заслужава. Ето го още един път, вижте уредбичката. Нали, идеално е. Нали, имаме буфер, дето бас. Там е баса. Сега да намалиме и ще ви покажа отзаде. Само не знам как ще се спра хубавия Corz 2 телефона ми, камерата ми в канала. Сега ще видим тук. Ето. Мисля, че се вижда какво има отзади. Тук е малко странничко, се вижда, мисля, кабели стандартно. Ето кабелите тук съм си навързал. По-скоро отпреди. Тук имам и за баса. Ето сега съм без бас. Ще ви го покажа и без бас, за да не кажете, че няма просто
такова, има и такъв вариант. Ето, сега усилваме. Да, усилваме. Значи сега просто не чувствам като обикновени колонки. Но когато се пусне баса е... Момент. Да, войс тук ловим. Сега да върнем баса. Така. Сега да покажем и... Момент тук да фокусирам от едно ъгълче. Ако ще бутна колонките. Това не трябва да пада, казаха, защото... Така, ето. Опа, мисля, че се вижда от ъгъл. И тук се върти. Ами всичко е до края. Пичове. Имам кабели. Така. А тук имаме бутон за спиране. Не е яко. Така, връщаме си обратно. Както знаете, аз така си я държа, защото отзади се виждат кабеляца. Това са тампоните, бих казал доста добри тампони. Е така. Така, пускам друго. Просто се чува. Когато усилите много, обаче внимавайте, защото може да падне самата уредба и колонките на мен един път става. Това уредбата, ето тук сменяме флашка, Bluetooth. Това е Bluetooth. Ето тук се пише Bluetooth. Така. Но ние сме на радио. Показваме ги. Тук съм на правилното място. Така си ми. Така че, това е уредбата. Има си дистанционно. Ето това. Тук е нейното. Аз просто от копчетата един момент. Така. Аз просто от копчетата ви показах. Това е направено, ако няма батерия дистанционното да ставате, ама на мене не ми се случва, така че би било тъпо да няма батерия. Това са колоните, вече видяхте, че това са там колоните, няма мърдани от тях. Много ми кефи, получиха, не помня, просто я получих. Да, и това ще бъде. Съжалявам, че малко така, но така мисля да бъде клипа. Повече няма как да бъде по-подробен. Пишете ми в коментарите какво искате. Аз съм на разположение. Утре и други ден, понеже съм на ваканция. И добре, до скоро и най-приятното гледане.